24 години съм в тая система на градския транспорт, като през тия 24 години съм бил и водач, изпълнявал съм и началническа длъжност, свързана с експлоатационната дейност на столичния електротранспорт. 200-300 водачи са били на мое подчинение. Винаги съм се гордял, че съм водач на градския транспорт и то по-точно в трамвайния транспорт. Привличаме този тип транспорт и с удоволствие го работя и си изпълнявам длъжностите и задълженията. Особеният звук на трамвай и на релсовото превозно средство беше тръпка в началото, докато добиеш навик някакъв. Това ми е ежедневието, това е работата, това ми е начина на препитаване, начина за изхранване на семейството. Но след семейството ми е работата. Тук стана, тая стрелка не работи. Единственото, което е напоследък с тия натоварвания, интензивно движение, което много ни пречи понякога и то в пиковите часове да си изпълняваме задълженията и разписанията както трябва по график. Случва се в моменти след 17 сутрин рано от 8-9 до към 10 и след обяд 16-17 до 19 часа, пиков час, и се случва да изоставаме в разписанието до 15-20 минути, което после трябва по някакъв начин да го наваксваме. Рискуваме малко повече, по-голяма скорост да мога да наваксаме това нещо. Застъпва се трамвайната линия, кара се върху трамвайната линия, което не е нарушение, ако не се пречи на трамвая. Може да караш, но при положение, че трамвая стои и следи тая колона по метър, по два, просто е неприятно. Изпускали ли сте си нервите някой път? Рядко, но се е случвало. Имали ли сте пререкания с шофьори? Заплахи от тяхна страна? Не. До сега аз пък до такива крайности не съм стигал. Просто това са, според мен, грозни сцени. Аз си го изживявам за мен с тази нервна ситуация, но пък чак до такива сцени и ексцесии не. Въпреки че имало грозни сцени от тяхна страна, разните му показвания на еди какво си, да не го упоменавам. Само ще се извина да пресичат на непозволени места, не се оглеждат. Особено младежите с тия хендсфрита, с тая музика, до него си, ако не го пазиш, сигнал му подаваш, той си върви, той не те чува. Естествено, че няма да чуваш, защото музиката му в ушите гърми. И това допълнително натоварва също. Има ли момент, в който сте си казвали край, писна ми, омръзна ми, не мога повече с това нещо? Не, все още не. И имам намерение, поне още 15 на години, до възрастта, доколкото ми позволява. Много често тия пияни хора, другирани или не мога да си го обясня, не знам сега, аз не мога да ги тествам, но когато е пиян, той си личи, той си лъха на алкохол. Заспиват, вдигаме ги, събуждаме ги, казваме така и така, господине, толкова с курса се возите, трябва ли някъде да слизате, къде ще слизате? Случвало се до гаража да ги возиме, там ги сваляме на последни спирки, защото събудиш го, в дадения момент седнеш, тръгнеш да возиш, той пак се заспи. Така че има ги всякакви хора, всякакви пътници.
Някак си самата обстановка, самата криза, хората се натовариха психически. Друго е отношението. Не е хубаво, но за съжаление е така. Преди години 15-та линия така, Иван Вазов, Надежда 5-та част с този маршрут, Връбница. Най-голямо впечатление ми направи, пристигам на последна спирка на Иван Вазов, идва една жена на средна възраст и ми предава дамска чанта, която е забравена в вагона, което аз рядко се случва това нещо. Като прибирам при мен, изкарвам си смяната, прибирам се в гараж, оставям мотриса в депото. През това време имаше лични документи, видях адрес на дадения човек, а то се оказа близост до трамвайно ухо Иван Вазов. След работа отидох от тях, позваних, върнах я, имаше бижута вътре, задгранични паспорти, билети за самолет, една прилична сума от пари. Приехаме хората много радушно, дори не искаха вечерта да си тръгвам. Просто казаха, уведомете вашите близки, че ние толкова сме радостни, толкова искаме да останете тук, че нямаме думи. Същата жена е трябвало 2 дена или 3 да пътува някаква командировка и тия самолетни билети, къде споменах, къде ги открих вътре за граничните паспорти, тя най-много се радваше на това нещо. Тя толкова за бижутата си не се притесняваше, защото е било от голямо значение тая командировка. Но това е преди доста години, това е 17-18 години, в началото още на моята кариера като водачка. Не така бе, трябваше отзад напред. Нищо там. Не е лесно. Не е лесно, защото повече са неграмотни. Аз съм по професия месар, ама няма работа. То за робите има ли въобще работа? Няма нищо общо с това какво можеш да правиш. И аз може да искам да стана космонавт, ама не съм учил достатъчно.